Здравейте! Аз съм Борис от Finance Club и днес ще ви споделя важни стратегии за намиране на подходящ имот за реновиране и препродажба. Приятно слушане! Когато проучвате имоти за препродаване, е изключително важно да използвате различни стратегии, за да сте сигурни, че ще изберете правилния такъв с максимален потенциал за печалба. Ето няколко ключови стратегии за проучване на имоти за реновация и препродаване. Първо, анализ на местоположението. Идентифицирайте квартали или райони с силно търсене на реновирани жилища. Помислете за близост до удобства, като училища, транспорт и центрове за работа. Проучете пазарните тенденции, стойностите на имотите и потенциала за бъдещ растеж. Второ, сравнителен пазарен анализ. Анализирайте последните данни за продажбите на подобни имоти в района. Определяне на средната продажна цена, времето на пазара и ценовите тенденции. Оценете потенциалната стойност при препродажба на реновирания имот. Следващата стъпка е оценка на състоянието на имота. Извършете задълбочена проверка, за да оцените структурната цялост на имота. Идентифицирайте всички големи ремонти, нарушения на конструкцията или проблеми с безопасността. Оценете потенциалния обхват на обновяването и преценете свързаните с него разходи. След това направете финансов анализ. Определете бюджета за проекта, включително покупната цена, разходите за обновяване, разходите за поддържане и непредвидените разходи. Изчислете потенциалния марж на печалбата, като извадите общата инвестиция от прогнозираната стойност при препродажбата. Следващата стъпка е демографски данни за целевия купувач. Разберете предпочитанията и нуждите на потенциалните купувачи в района. Идентифицирайте целевата демографска група, като млади специалисти, семейства или пенсионери. Приспособете решенията за обновяване и дизайн, така че да се харесат на целевия купувач. Следваща стъпка. Тип и характеристики на имота. Помислете за вида на имота, който отговаря на търсенето на местния пазар, например еднофамилни къщи, апартаменти, градски къщи. Оценете оформлението, размера и характеристиките, които купувачите в района обикновено желаят. Търсете имоти с потенциал за обновяване, като остарели кухни, бани или недостатъчно използвани пространства. Следващата стъпка е намерете правилните специалисти по работа в екип и недвижими имоти. Изградете взаимоотношения с агенти за недвижими имоти, търговци на едро и други професионалисти в индустрията. Посетете събития за работа в екип и се присъединете към местни асоциации за инвестиции в недвижими имоти. Докоснете се до техния опит, за да получите достъп до извънпазарни сделки и ценна информация. Следващата стъпка от вашата подготовка е онлайн ресурси и инструменти. Използвайте онлайн платформи и уебсайтове за недвижими имоти, за да търсите имоти. Разгледайте списъците на сайтовете за търгове и базите данни за възбрана. Използвайте инструментите за анализ на данни за собственост, за да съберете пазарна информация и история на собствеността. Извънпазарни възможности. Разгледайте алтернативни начини за намиране на имоти, като кампании за директна поща или препоръки от уста на уста. Потърсете проблемни имоти или мотивирани продавачи, които може да са отворени за преговори. Направете надлежна проверка. Проверете собствеността върху имота, статуса на собствеността и всички неизплатени задължения. Проучете правилата за зониране, разрешителните и ограниченията, които могат да повлияят на плановете за обновяване. Прегледайте исторически записи за имоти, включително минали продажби и данъчни оценки. Много е важно да имате добър юрист по сделката, който да извърши всички проверки. Не забравяйте, че задълбоченото проучване и дължимата грижа са от решаващо значение при избора на правилния имот за реновация и препродажба. Чрез прилагането на тези стратегии можете да увеличите шансовете си за намиране на печеливша инвестиция и минимизиране на рисковете в процеса на реновиране и препродажба. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, натиснете бутона за харесване и се абонирайте за канала ни. До следващото видео!